Повтори, какво не се прави на джип? Не се прави стъкло с електрика. Що? Защо? Защото рано или късно електриката спира да работи. Я кажи, какво стана с стъклото? Къде сме, бе, Денчо? На края на света. Да, това е доказуемо, между другото. Какво стана преди малко? Затъна. Да, затънахме точно на края на света, поради причината, че искахме да сме на място, на което няма никой. Мястото е намерено, но за сметка на това, ето тези следи. Надали толкова добре си личи дълбочината, но се опитвам да проследя докъде отиват. Са свързани с опит да се стигне буквално до края на света. Увеличаваме кадър и виждаме какво. Виждате ли тази малка нежна туба? Опитвам се да приближа към нея. И междувременно и разказвам. Страшно е красиво, обаче ужас просто. Да, това е бидон за вода, който попира 120 литра. Тези 120 литра, да не точно толкова, но 80 от тях ние напълнихме в едно населено място, по простата причина, че е края на света, както вероятно сами може да се досетите, има само такава вода, а няма такава. Целта на заниманието е този бидон да обслужи 5 души, 3 от които се отказаха поради неизвестни все още причини да дойдат, да бъдат изкъпани и съответно измити отгоре до долу. Това, което виждате върху тубата, не е нищо странно и особено. Това е един акумулатор. Както може сами да се досетите, акумулатор и тубата нямат нищо общо помежду си, но за сметка на това бяха извадени едновременно. Защо бяха извадени според вас? Защото ето тук Discovery-то затъна. Къде е Discovery-то? Показвам. Обръщам. Ето го тук. Младен току-що му монтира ново стъкло, защото тази вечер се оказа, че щяло било да има буря и вероятността да се наложи да си тръгнем с свински тръс. Между другото, тук има диви прасета. От въпросното местопрестъпление от края на света се оказва доста голямо. Или да останем да спим в джипа, а при наличие на липса на стъкло това ще стане леко сложно. И така. Виждате ли как земята е кръгла? Въпросната туба, към нея има душ, който е абсолютно специален и служи за къпане, който се монтира върху кола, в нашия случай Jeep Discovery, и по този начин се обслужва целокупния народ, като създава комфорт на 5-звезден хотел, дори и на подобно място, което е като това на край света. Така, ситуацията е upside down, плановете бяха едни, резултатите съвършено други. Вижте нататък какво се случва. Просто няма такова нещо. Трябваше да бъдем група хора тази вечер, но поради лоши метеорологични условия, които били заявени по телевизия, радио, интернет или там някаква друга мас-медия, част от тях се отказаха и готова за приключения, от нови открития и налудничеви идеи част, състояща се от 2 души, все пак решиха да останат тук. Така че пожелайте ни прекрасна вечер. След малко ще бъде сглобено стъклото. Опитвам се да монтирам една маса, крайно несполучливо, защото ми се да извада на нея едно уиски и този ден да приключи с огромна наздравица, свързана с голямото, просторното, свободното, липсата на хора, липсата на ангажименти, липсата на проблеми и наличието на адвенчър и всякакви други приключения. Да, това е за сега от мен.